В днешното видео говорим за застраховката живот и най-вече за цената й. Защото човек, ако иска да сключи застраховка за себе си или за любимия човек, който носи доходите в семейството, той би искал да знае поне ориентировачно каква е цената. И все пак още в началото искам да ти кажа, че цените, които ще ти разкажа след малко, са напълно ориентировачни, защото цената на застраховката зависи от възрастта на застрахования, от срока на застраховката, от застрахователната сума, на която иска да бъде застрахован и от здравословното му състояние. Ако ти си от хората, които искат да знаят колко струва застраховката живот за конкретен човек, за себе си или любимия, попълни в линка по-долу заявка и аз ще подготвя за теб напълно безплатна оферта, в която ще можеш да се ориентираш конкретно в цифрите. Аз съм Анелия от застрахователен брокер Вяра и тук споделям само полезна и ценна информация, свързана с застраховането и риска. Ако и ти си от хората, които обичат да контролират живота си, да го планират и не понасят да бъдат жертва или да бъдат лъгани, абонирай се за канала ни и натисни камбанката, за да знаеш на време. Започваме с първата застраховка. Рискова живот. Параметрите, които ще използваме за всички видове застраховки. 40 годишен човек, няма значение мъж или жена, с професия, която не е рискова, търсена застрахователна сума 30 000 евро. Не е много голяма, но в същото време може да помогне на хората в дома да продължат живота си без да правят големи промени. И започваме с първата застраховка – рискова живот. В предишното видео споделих, че рисковата застраховка живот прилича на автокаското. Сключваш застраховката, плащаш премията, ако не се случи застрахователно събитие, не получаваш нищо. И при посочените по-горе разчети за 40 годишен човек, за срок от 25 години, с застрахователна сума 30 000 лева, цената на месец е около 30 евро, а на година е 320 евро. Тази цена покрива само фатален край. Ако застрахованото лице почине в резултат на злополука или по естествени причини от заболяване, застрахователят ще изплати 30 000 евро. Срещу цена от 320 евро на година, застрахованото лице е застраховано за 30 000 евро. Това покритие може да бъде допълнено с много допълнителни покрития. И те са най-различни в различните компании. Нещо важно, което трябва да ти кажа въобще за застраховките живот. По принцип, те са дългосрочни договори. Така че когато правиш застраховка живот, прави я на разумна сума и за колкото се може по-дълъг срок. Вариант 2 – пестовна застраховка живот. Препоръчителна е за хора, които не умеят да спестяват сами, които искат да дават пари, които да не са им под ръка, да не могат да ги похарчат лесно и в същото време да бъдат застраховани. Пестовната застраховка живот е с много по-различни цени. Същите са параметрите – 40 годишен човек. Месечната премия тук вече вместо 30 евро вече е 160, а годишната вместо 320 е 1920 евро. Застраховката е за срок от 20 години. Отново покрива фатален край от злополука и от заболяване и има трайна загуба на трудоспособност от злополука. Лице, което реши да сключи такава спестовна застраховка за срокът от 20 години, ще бъде застраховано от първия ден за 30 000 евро. Три важни неща, които искам да ти споделя за спестовната застраховка живот. Първо, това е дългосрочен договор, който не трябва да прекратяваш предварително. Ако все пак решиш да сключиш такава застраховка, задължително си провери откупната стойност. Тоест, ако ти предсрочно прекратиш този договор, какви пари ще получиш. Затова избери сума, която едва ли не захвърляш някъде много надълбоко и няма да намериш преди да изминат 20 години. И друго нещо много важно, тази застраховка има данъчни преференции. За всички тези специфични особености ще ти разкажа в следващото видео всичко важно, което трябва да знаеш за застраховката живот. Инвестиционна застраховка живот. Както знаеш, човек, когато прави инвестиции, няма никаква гаранция за нея. Може да спечели много, може и да загуби. Такава е инвестиционната застраховка живот. Тя е предназначена за образовани хора, които си дават сметка в каква игра влизат. Това е като играта Монополи, която можеш да играеш. Можеш да спечелиш много, но можеш и да изгубиш. И моята препоръка към теб, ако все пак искаш да инвестираш дългосрочно средства и искаш те да ти носят истинска доходност, да познаваш условията на играта. Това е най-малкото, което можеш да направиш. И сега ще ти споделя кои са важните неща, на които да обърнеш внимание, ако избереш да сключиш тази инвестиционна застраховка. Първото нещо е да проучиш какво ти покрива, защото всяка инвестиционна застраховка има рискова част и покрива определена сума. Моля те, прочети
и накарай човека, който ти предлага застраховката, да ти обясни в какви ситуации ти ще бъдеш покрит. Второто важно нещо, което трябва да знаеш, каква е минималната премия, която трябва да внасяш на месец или на година. Третото важно нещо, което трябва да знаеш е, ако плащаш повече, това ще ти струва ли пари? Има хора, които, да речем, получават хонорари, допълнителни бонуси, които желаят да не похарчат, а биха искали да инвестират. Трябва да знаеш, ако ти си от тези хора, има ли условия в застраховката, които ще те наказват, ако внасяш допълнително. Третото много важно нещо, което трябва да знаеш, таксите при предсрочно тегляне на пари. Сумата, която ще получиш при една такава инвестиционна застраховка, не мога да ти я дам под формата на разчет. Зависи от това каква стратегия си избрал, да бъдеш консервативен или агресивен. Зависи от работата на фонда, много зависи от пазарите. Запознатите казват, че е най-добре да инвестираш, когато пазарът е долу. Тогава с парите си ще купиш най-много ценни книжа. Виждаш, че цената на застраховката живот много варира, в зависимост от типа, който си избрал. Затова препоръката ми към теб е: започни с това. Какъв проблем искам да си реша? И тогава намери най-доброто за теб покритие. Вярвам, че има хора около теб, които може би имат нужда точно от това знание. Така че ще се радвам, ако го споделиш или коментираш във видеото по-долу, така че то да достигне до повече хора. Толкова за днес от мен. Благодаря ти за вниманието. Бъди здрав и не се колебай при застрахователна нужда да се свържеш с мен.